Какво става, манячета? Днес ще ви покажа каква е разликата между един железарски спрей и един истински графити спрей. Железарските спрейове, тях може да си ги намерите от всякъде, те са с много по-нисък клас, като обикновено се използва за боядисване на джанти, да кажем, или отбелязване на някаква маркировка. Те не са подходящи спрейове за рисуване, така че не препоръчвам да ги купувате. Защо? Ще се убедите сега сами. Сами може да видите линията, която този спрей прави. Освен че разтича изключително много, самата линия е доста прозрачна и спрея не покрива добре на стената, въпреки че предварително съм се сложил хубава основа. И сега нека ви покажа истинския доминант на пазара, Монтана Брек, нашия любим спрей. Един от нашите любими спрейове. Той идва с ето е тази капачка. Сега ще ви покажа какво може да прави този спрей. Сами може да видите колко по-различна е линията, която прави спрея, колко по-плътна е, как не разтича боя. Ето, разликата може да я видите тук и тук, цвета е доста близък. И сега нека да направим по един так с двата спрея, просто за да може да видите малко повече. Сами може да видите разликата в плътността. Както ви казвам, този спрей е изключително прозрачен, не хваща добре боята, напуква се ръчница, да не говорим за издържливостта му, много по-бързо пада. Съответно виждате тук един графити спрей на какво е способен, изключително добре запълнено, няма много стечки, супер плътно и мега професионално.